Здравейте хора, днес ще играем Ball Masters. Извинявам се, че не съм качвал, но мога вече да почна да качвам. Така че дайте лайк и се абонирайте за канала. Да започваме. Задай му врата. Ето как са го направили, човек? Смисъл, как трябва да завия? Айде дай му брат. Край на тази невероятна мисия. Ако завия. Обаре сега, ако ми минат накрая, брат. Айде вече! Приемане на всичко. Баланс 12 $11,000 спечелих. Да гледам ли реклама? Аре ще гледам. Така да знаете, че съм си оставил звука малко. Температура, хрема, болки в гърлото. Осцилококцинум. За всички от 1 до 101. Преди употреба прочетете листовката. Има безплатни награди. Даваме старт. Player 1, choose. Ще играя... Пулпи. Player 1, choose. Сега ще си избера този, който спечели. Ето го. О, с пистолети! Ще го оставя, ето е така да не е, оранж тип. Колкото оставам назад, защото всъщност, ето, страшно ефтино е да имаш калашник в тази игра. Не мога да сваля защо, човек. И ще си го взема естествено, като това, което ще направя, защото ги имам купени, как ще ги взема всичките неща. Хора, игра срещу... Който... Не! Той ще ми хвърля опърсканите не оцелено. За малко да не го, ама му набих много малко. Гледа за напред. Headshot! Headshot! Вижте ли го този звук? Ще изигра 3 или 4 игри. Headshot. The wind of change. Finish him. Fatality. Fatality. Както винаги, пак някаква полицейска кола, човек. Пак някакви престрелки, прости. Така, колко пари давате? Аз мога да продължа. Окей. Мога да продължа. Добре, продължавам. $38. Добре.
Варгба. И да слезем малко по-надолу. Краченда! За Мадонна оцель, това не ми харесва. Здраво оцель. Хедшот! Не, за една бройка щях пак да го оцеля. Доста добре. Хедшот! Майко. Ама то ме надолу. Пиня. И бум! Finish him. И хора гледайте са. Тук ще трябва да се внимава, ама адски много да месо, определено да месо. Ще изиграя още 2 рунда. Между другото, мога да им взимам оръжията, което изобщо не е лоша идея. Долу. Така. Къде отиде? Воу! Добре, Така. Player one, choose. Теsto нещо отварям. Дига утра. Най-добрите мъже. Да гледате сега какво значи тази страна. Ако не сте да играли играта, извинявам се. Първо загорявам. Не че загорявам, но... Майко! Само един има. Гледайте какво стана. Половината измеряха. Добре. Не успяха да ни стигнат. Още доста малко останаха живи. Един дори не му се вижда главата. Не ми изхвърча. Краля. Крала тур. Хвърча. Оу. Един от техните. Какво е това комарче такова? Оцеля обаче. И всички паднаха. Finish him. О, това беше доста добро. Репсена игра и видеото приключва. Player one, choose. Борд. Не, пак. Bullseye. Свалихме го само.
Headshot. Хора, на малко сме можем да умрем сега. Умряхме. Може да изгледаме едно видео. Да се видим. Арси бандито. Тум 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 суй тум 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 тум. Добре, ето е сега, от тук ще почне. Спим се. Тие хора, не се животи. Оу! Finish him. Оф, ма, това на мен или нещо? И... И хора, тук беше видеото, ще видим другия петък, така че чао! Извинявам се хора, чао!